София. Сигнал за бомба затвори две метростанции. Хората по пероните бяха евакуирани, а влаковете минаваха транзит през проверявания участък. Около 9:30 часа на телефон 112 е получен анонимен сигнал за поставено взривно устройство. Заедно с метростанциите бяха затворени и подлезите, което предизвика проблеми с трафика. Пресетох, като гледам да не движат колите между тех и не мога да разбера защо там колко е сложно един полицай да дава движение, докато освободят всички врати за метрото са запушени и няма откъде да минавам. И така 2 часа. По време на проверките на спецекипите на мястото така и не пристигна регулировчик. Това е второ затваряне на Бели Дунав за последните 10 дни. На 7 март мъж се хвърли на релсите отново тук, в тази станция. Като по чудо оцеляно случаят шокира пътниците, които чакаха в този момент на перона. Във всички метростанции са монтирани камери. Ето тук в тази зала служители на метрополитена наблюдават това, което се случва в станциите и реагират. Тук се срещаме с Станислав. Той е бил на смяна и при двата инцидента в станция Бели Дунав. Предадохме на полицаите и те оттам нататък взеха нещата в свои ръце. При случай на хора паднали на релсите или сигнал за бомба се спазват разписани процедури. Веднага се предприемат действия да бъде прекратено движението, да се спре напрежението, за да не се увреди повече човека, който е долу, съответно при случай на опасност от бомба, съответно евакуиране на станциите, щателно претърсване. Най-честите нарушения, които се хващат тук, са забравени багажи, тичане по станциите и престъпване на жълтата обезопасителна линия. Когато видят нещо съмнително, служителите веднага уведомяват метрополицаите, които са във всички станции. Следим най-много за забравени багажи и за нормално поведение на пътниците, които са в метростанциите, да няма хора в нетрезво състояние, да няма агресивни действия. За новините на Нова, Надя Хамдан.